В жалбата си до обществения защитник, работодателите настояват за незабавно разследване и предприемане на мерки срещу нарушаване на правата на потребителите от страна на тези централи. Васил Велев уточни, че работодателите са се обърнали с жалба до омбудсмана заради непазарното изземване на доходи от българските граждани. Те смятат, че това е факт, защото КЕВР е определил референтна цена от 70 лева на мегаватт час, а на тези централи НЕК се задължава да плаща по 106 лева и 70 стотинки за Контур Глобал Марица Исток 3 и 168 лева и 66 стотинки за AES Гълъбово, което е повече от двата пъти над пазарната цена. От всяко българско домакинство за едногодишен период тези централи изземват доход в размер на 161 лева. 161 лева от всяко българско домакинство непазарно изземване на доходи. Т.е. срещу тези пари няма престация. Това е грабеж, точната дума. Омбудсманът Майя Манолова обеща да поиска от Министерствата на енергетиката и финансите, както и от КЕВР, да обяснят какви действия са предприели по този въпрос. И второ, правила ли е някоя от тези институции икономически, финансов и правен анализ, какви биха били последиците от евентуалното разваляне или преддоговаряне на тези договори? Защото аз не съм съгласна предвидените неустойки в милиарди левове да бъдат платени от българските граждани. Според Майя Манолова би следвало да има промени в законодателството, които да регламентират обема на преференциите, от които се ползват американските централи, ВЕИ-тата, когенерациите и някои топлофикации. Тя информира, че след като от ръководството на американските централи са разбрали за срещата с работодателските организации, самите те са поискали среща с омбудсмана, която ще се проведе тази или следващата седмица.